Най-големият и най-запазен измежду османските скални манастири е Костадиновият. Мнозина свързват името му с българския цар Константин Тих Асен, управлявал през 13 век. Далбан е над 10-метрова височина в отвесна скала. След падането на България под османско робство в края на 14 век, Костадиновият манастир е изоставен. Мястото пленява със своята скромност. Най-големите и красиви чешми от османския период, запазени до наши дни, е Шуменската куршун чешма. Първоначално покривът е бил покрит с оловни плочи, откъдето произлиза и името й, от арабската дума куршун, която означава олово. Занемарена и рушаща се днес, не е далече времето, когато някогашният и блясък ще бъде върнат. Старната чешма пази история и легенди, памет и дух. Проектът предвижда да върне автентичния вид и блясъка на емблематичния паметник на културата. Посланник от миналото, днес къщата музей Добри Войников заема своеобразно място в историческото и архитектурното наследство на Шумен. Масивна, обкована порта въвежда в двор, ограден с високи каменни стени, застлан с едър калдъръм, с високи чемшири, кладенец и цветна градина. Градежа на къщата започва април месец 1862 година и само за 6 месеца къщата е готова. Строежа на къщата му струва 10 800 гроша. От неговия личен тефтер имаме сведение, че той е получавал по 300 гроша месечно. Самата къща изглежда във възрожденски стил. Оригиналната къща е без ниската част, която виждаме отляво. Тя е достроена по-късно. Къщата Музей Лаиш Кошут е национален паметник на българското възраждане. Намира се в централната част на град Шумен и единственият архитектурен паметник, запазен по този тип в града. А във вътрешната част на къщата се разкрива пълната красота на този дом. На втория кат чардака, който е с две оширения, кьошк, голям и малък.
свързват гостната стая с спалнята. Ката на Мадара започва още с името. Тълкуват Мадара през всякакви екзотични езици. Топонимът се среща в Централна и Мала Азия, дори на остров Крит. Най-старото му записване през 1388 година е Матора. Коренът е Мат. В славянския Матора и Маторец са отлъчени от общността стари самци. В ранните времена за първи път конникът е описан през 1872 година от австро-унгарският шпионин и пътешественик Феликс Каниц. От най-големите символи на българското културно наследство – Мадарският конник. Чрез провеждане на национална анкета става ясно, че това е най-големият символ на държавата. Значението на обекта е световно признато, като е обявен от ЮНЕСКО за паметник на световното културно наследство. Мадарският конник се намира в североизточна България, в близост до село Мадара, на 20 км от град Шумен, в националния историко-археологичен резерват Мадара.